Но все пак можем да го време. Да, можем. Поправим днеска. Идем до огъня. Пикник. Да. Пикник, бренди тайм. Приятно ли е? Да. Всеки ден ни състат ти и мама и Алекс да ядеме тук. Не може да всеки ден. А все пак можем до уикенд. Може, ако тати иска да не... Ако тати не дава да правим много месец. Виж как хубаво гори огъня. Топло. Да. Как много искам да ти кажа. Ето зими. Какво? Змията! Зими, ето хартийка. Да. Която искаш зими. Днеска едем до огъня. И никой не сме правили това. Не сме. Днеска на баба Ваня рождения ден. Спешъл. Може две видеота, едно на дати и едно на баба Ваня да видим. Ще изпратим на баба Ваня да види в нейна чест как правим нова традиция. Пикник в къщи. Мама, знаеш какво? Кажи какво, Котя? Ако не си правил нещо, защото... Още! Ей, Кристи, остави моето, яш твоето. Мама, ако нещо никога не си го правил, ще бъде трудно да си сетиш за него, защото никога не си го правил. Кажи. Аз отдавна съм казал това, защото никога не съм го казал. Колко си яла, я да видя. Едно, 2, 3. Добре, виж да видим картинката на чиниката. We would need 1, 2, 3, 4 cubes. Ти кюбс. 4. Защо говориш на английски? Because I wanted to. Mama, did I mention this?